Скъпи приятели, предстои един уникален анализ сега на новогодишните програми от най-големия стани, като говоря за най-големия, най-големия авторитет в телевизионната наука. Професоре, имате думата. Гледаме първото издание за 2016 година на Времена и нрави, за да разберем как тоталният анализатор професор Вучков е прекарал новогодишните празници. Тук по Нова година гледах много руски музикални развлекателни програми. Трябва да ви кажа, бях възхитен от художествения блясък и от душевната мощ на руските певци. Очень хорошо, професор Вучков! Явно родният ефир е вече тесен за професора и от тази година ще следи и анализира всичко в планетарен мащаб. В същото време новогодишната програма на S-Factor на нашата нова телевизия ни поднесе вече втръснали ни от песни на американски певци. Нищо ново! S-Factor, не знам какво там. Ох, вече съм по-спокоен. Явно, освен с руски пляски, професор е посрещнал нова година и с родния S-Factor. Зуе, какво ли му е харесало най-много в S-Factor? Журито на S-Factor е нетърпимо. То е истерично, кръчмарско. Имам чувството, че тия членове на журито яко са се почерпили, да не кажа, че са се и другирали. Лицата им се пръскат от едни грозни гримаси, изкривени от примитивния им вътрешния живот. А, ще ги обидиш! Е, професоре, нямат ли някакви положителни качества тия почерпени примитиви? По моя преценка, Люси Дяковска е най-така компетентната, най-конкретната в оценките си, но нейното поведение също ме изумява. Тя е винаги противно екзалтирана. Тя ще се разпадне на съставните си части. Не е приятно човек да я гледа. Просто ще почнат да й пърчат ръцете, краката. Да не говорим за този Криско, как е възможно това недоразумение да бъде член на жури. Той има речника на двойка джия от прогимназията, разсмивани с глупавото си изражение и едва сглобява 3-4 мръжки инвалидни изречения. Ако има някой човек, който те е гледал сега, това, което той ще вижда е как на всеки тон излизат по някакви томахавки и бозогани от гърлото ти, на всеки тон пада по една глава. Ряз, ряз, ряз. Госпожа Соня Артмотлиева, непоправимо маниакал. Какво ще правим с тебе? Толкова екзалтирана също, толкова истерична, толкова винаги превъзбудена от своето, така как да кажа, сладострастие, особено като гледа красиви млади момчета, явно, че много и действат сексуално. Така. И очите й се наливат с зехтин тогава. Най-важното е, че ти успяваш да ме прелъстяваш. Магардич, той изнася цели лекции, като оценява състезателите от S-Factor. Първо седи грозно разкрачен. С тия коси разпиляни, които ги мята непрекъснато като една метла. Сещам се за метлата на Баба Яга. Освен това, прилича на богаташ в ресторант, който дава бакшиш на забавляващи го певци. Едно чурбаджийско поведение, нетърпимо. Ужас! Като го слушам, професора, тръпки ме побиват. Аз предлагам този ужас да свърши, защото не издържам вече. Сега за водещите. X-Factor! Ей, сега вече ми стана интересно. Лаят като кучки. Това е една невероятна, нетърпима бързоговорка. Като картечници. Те са просто озверяли физиономи. Ще скочат и ще удушат някого от зрителната зала. Просто ужасяващо. Рачко, след такава критика, вече съм абсолютно сигурен, че професора не е гледал X-Factor, а някой зомби сериал. Не се приема критиката, бе, дами и господа. Едно време критиката беше голям фактор. О, Рачков, да се благодарим, че професора този път не каза нищо за нас. Тихо, някой да не го подсети. Тук ми казва Георги Иванов от Пловдив, че съм се извоювал враг в лицето на господарите на ефира. А, видя ли? Ей, сега ни почва и нас. Изобщо не ме интересуват. Никога не ги гледам. Никога няма да ги удостоя с вниманието. Си губа времето да се занимавам с тях. Въобще не ме интересуват. Зое, чувствам се пренебрегнат. И аз, защо така бе, професоре? Кажете поне една думичка за господарите, молим се. Изобщо не ме интересуват. Никога не ги гледам. Е, разбираемо е.
За какво да гледате, господаря, на ефира, при условие, че си имате собствен зомби сериал? Наречен S-Factor. Зоек, пизет, удара е непосилен. Аз не съм получавал удари в живота, ма такъв удар да не се занимава професора с нас. Какво това не? Защо бе? Какви сме ние прокачени? Трябва да се вземе процес, стига. Професоре, аз с вас съм съгласен за Магардич. Съгласен съм с вас. Не може да развява тия дълги коси, разбираш ли? Да се пострижа този човек, бе, братче. Метли! Аз жадувам, искам с вас заедно го пострижим къс.